Обичам да ходя по белия свят, далечни земи да откривам, на север да скитам сред тундра и сняг, по тюжни звезди да заспивам. Обичам да ходя по белия свят, далечни земи да откривам, днеска в джунглите срещам нощта, а утре в лази пустинен. Обаче навсякъде нося с мен, копнежа у нас да се върна, след седмици, месеци или пак ден, в града откъдето съм тръгнал. В стаята, където ме очакваш, огънят и гриво да плъмти, от блясъците в мрака да се гонят, сърцето ми спокойно да топти.